Здравейте, пичове! Дългоочакваното UFC 319. Най-накрая Чимаев получава шанса си за колан. Накъсал съм разни кадри от официалната YouTube страница на UFC и искам само да нафърляме няколко приказки за UFC-то. Едно от големите UFC-та на годината. Да си кажа аз лично моето мнение по въпроса и евентуално да дадете и вие по някой коментар кой какво мисли, че ще стане. Доста хора клонат и към едната, и към другата страна. Изненадващо беше колко бойци избраха DDP да победи и ще бъде интересно със сигурност да се види. В момента гледаме най-голямата победа на Чимаев, според мен, която беше Робърт Уитакър. Честно казано, след като Камаро така му даде доста трудности на Чимаев, особено към края на матча, видяхме го и срещу Гилбърт Бърнс така да увисва, така да се нарече. Не очаквах така Чимаев да прегази Уитакър, но пък все пак това е ММА и всичко се случва и обикновено не отнема дълго понякога. Както и да е. В момента наблюдаваме части от матча на Дуплеси срещу Адесаня. В момента може да го гледате безплатно в YouTube страницата на UFC. Както винаги пускат преди UFC-то по един матч и на двата опонента. Отново матч, който аз пък очаквах Дуплеси да бие, но не по този начин, може би, и не толкова трудно, като че ли. Адесаня беше по-ефикасният боец, ако така мога да го нарека. Със сигурност след малко ще видим как в страйкинг размените просто изи с завидна лекота се справяше добре и седеше с по два пръста точно на върха на ударите на Дуплеси. Контратаките му бяха чудесни и може да видите как той просто е боеца, който влага по-малко енергия в размените и на моменти започваше като че ли да си едва ли не играе с Дуплеси. Отляво виждате стаца на матча, 33 на 15 удари в главата. Съдиите го даваха изи да води значително преди края на матча. Но пък в момента виждаме част от матча, който отново препоръчвам да гледате. Боеца, който вървеше напред, печелеше. И двамата, разбира се оттеглят назад не по права линия. И двамата познават аглите, и двамата нивото, на което е страйкинга на Изи, разбира се, е различно, но Дуплеси е много странен опонент за да се готвиш за бой с него. Просто е много особен. Отделно е като танк в момента, то ливършот просто го изяде без да се притесни. Много сериозно се беше изморил. Това вече е четвъртия рунд и предполагам, че е съвсем скоро ще видим началото на края. Но определено и в момента Изи изглежда по-пресния боец. Изглеждаше му, че държи всичко под контрол, но ММА е, както знаме, комплексен спорт
един момент си мислиш, че вървиш добре, следващия момент те буди съдята и ти казва, че не е минало чак толкова добре. Без значение какво ще спомене. Без значение какво си мислиме, че ще споменеме за кардиото на Дуплеси. И тук виждаме благодарение на дребна грешка вече Зегърба и Изи не можа да се измъкне, както успя да се измъкне по-рано от подобна позиция. Пуснете ми някаква реклама. Тапичо е според мен който си тръгне шампион утре вечер, той ще остане шампион за много дълго време. Дуплеси като цяло изчисти дивизията, остана Чимаев. Деридър някакси няма да представлява според мен някаква трудност, за който иде от тия двамата бойци. Така че, който от двамата бие утре вечер, според мен много дълго време ще държи колана в тази дивизия. Но и двамата нямат опция за качване на горната категория. Абсолютно категорично. Така че, но пък да не остане як малко чутре. В допълнение, Джаред Канониер с MVP също си заслужава гледането. Мисля, че направят як матч. И двамата са яки бойци. И ще бъде, аз предвиждам доста така тактическо надиграване през цялото време. UFC 319, пичове. Гледайте.